Здрасти, Джелато банда! 24 март е Европейския ден на джелатото. Миналата година правихме Алелуя сладоледа, който беше с какао, с шоколад, с лешник, доста тежък, доста сериозен. Но тази година ще правим нещо съвсем различно. За 2026 рецептата, която избраха от Асоциацията на джелатото в Италия, се казва Мелоди или Мелодия. Тя е вдъхновена от музикалното състезание Евровизия и е обратното на миналогодишната. Тя е лека, тя е приятна, малко е странна, защото пред мен са трите основни съставки. Ще съчетаваме сирене рикота с портокал и с шамфастък. Интересна комбинация, три доста бисти съставки, но това е идеята. Идеята е тези съставки да се балансират хубаво и да създадат една хармония, да създадат една красота, работейки заедно. Започваме! Почвам с рикотата. Тя е богата на протеин. Да малко да стане фал. Доста е тежка, богата е на протеин и всъщност тя ще ни е основата за тази рецепта. Ще придаде основния вкус и ще ни даде нужната текстура, леко грапава, млякото, сметанка, млечен протеин, трябва ни декстроза, разбъркваме. Ако мога да оприлича, така да се каже, тази рецепта с музиката, с музикалните инструменти, всъщност трите основни компонента, самото джелато, самата рикота, е нещо като основата, като вокалите, така да кажем. А пък портокаловото сладко, което ще направим, портокаловия топинг, той е много силен, така ароматен, това е ярък, това го приличавам на някаква така лид китара, водеща китара. И накрая шамфастъка, който е повече мазнини има в шамфастъка, по-тежък, да внася някаква тежест. Това е баса. И ни остана малко глюкозен сироп. В него ще го сложа чак когато сложа сладоледа да се пастеризира. Супер гладко. Много хубаво стана. Пускам котлона и когато е готов сладоледа, слагам в фризера. Достигнахме температурата, сладоледа е готов. Пресипвам го в един съд, в който ще го охлаждам. Джелатото се охлади, слагам го в една кутия и заминавам в хладилника, където ще се охлажда няколко часа и после ще замразим. Настъпи момента на истината. Музика, маестро!
момента, в който хапката влезе в устата ми, веднага ме връхлита портокала. Една рязка, силна нота, един много мощен аромат. След което се включва сладоледа, джелатото, което почва да успокоява, нали, тази агресия, която има от портокала и балансира. Нали, около една секунда след това почват да се взаимодействат вкусовете. А пък накрая тези ядки, тези шамфастъчета вкарват една класа. Един много приятен такъв дълбок елемент, който завършва и всъщност това остава в устата накрая, остава шамфастък. Текстурата е перфектна. Няма какво повече да желая тази текстура. Не е супер гладка заради рикотата, а е така леко грапава, нали? Но това е търсен ефект, защото рикотата знаем, че не е гладка. Мисля, че тази година рецептата е много точно попадение. За мен е по-добра от предишната година. Искам да поздравя нашата участничка в Евровизия тази година, Дара, и да й пожелая успех. Стискаме палци за теб. Пангаранга! Това е за тази година. Ако ви харесва тази традиция, следващата година отново ще направим видео с рецептата, а до тогава и аз ще се удолет и бъдете щастливи.